Какво става, приятели на Ранди БГ? Днес ще оцеляваме и почваме. Не това, бе! Ето ме. Не, при него. Добре, аре, създай нов сървър и ще оцеляваме. Така, чакаме моя приятел Турар Чумилев. Точно така, аз съм му приятел. Какви ги вършиш? Дик. Зомби Дик. И какво е това? Майкъл Джексън, който се упражнява на Валдхорна. По-висок става. Нема! Не, бе! Е така не бе, тапанар тъп! Бази, как Така се е огромен. Не спри, е така за мишена на лък. Мишена с лък на лък. Не бе! Главата да... Костана, бе! Глей, братче, глей. Виж. Аз съм с Knowback 100. Какво е това? Да мога да целиш. Аз мога ли? Дик! Главата! Ма чакай, то горе трябва да е розово. Не! Зомби Дик! Това за малко в мене да влезе. Е така вече. Фики Стораро! Зомби Дик! И аз ще го цел. Дзинга! Дзинга-дзонга! Кривак! Аре, отдалече! Аре, ела от тук. Кой ли ще го цели тук? Не бе, от тук, ела тук при мене. Да, Не, го откъде? цели. Виж откъде. То тук е лесно. Аз мога даже... Къде го ципнах право. Така се направо в главата. Глава! Аз в главата. Глава! Аре, долу, в топките. Мукни бе! Никой няма ти слуша простотиите. Фики! Аре да правим билд батъл. Кики! Прес! Аре темата да бъде Тетрис. Темата на билд батъл. Татус ли? Тетрис. Аз чух Татус. Викам, Айде, прави Тетрис. Имаме 10 минути. Какво е 7 минути. Нали знаеш? Но и къде се играе като конзолка? Какво? Къде се играе като конзолка? Сети ли се? Дете като конзола. Не. Фики! Бре. Абе ще го видиш. Фики Стораро. Какво сториш, ма? Аре, започвай си билда. Ма какво да сторя, бе? Ама... Боже, човек. Тетрис. Абе, не ми го разши, бе. Не ми го руши, бе. Да, ще ти го руша. Ти каза, руши ми го. Тогава. Време за експлозии. Запали ги. Запали тенцитата. Абе, запали ги. Добре, строя, айде. И аз ще строя. Аре да направим някаква дълга колана и те да... Не, аз. Ти ги пали. Зад мене ги пали. Експлозив! Ти Ама не повече от едно. Бам! По тебе гърми. Не. Това те настига, бре. Гати. Не. Майко. Гати басейна направих. Настигат ме. Помощ! Бързо. Не. Да ги спрали. Ох. Мага. Я да видим колко сме направили. Това всичкото сега с вода да го напълним. Гати дългия басейн, това като самурайска арена. Добре, аре, пари. Самурай! Ще да запаля, Фики. Те го едете, Фики. Шафет ми сален, поле, золи. Идвай да палиш. Аз съм запален по фолка. Базикам се. Ранди БГ е запален по рапа. Нещо такива. Просто ти. И почваме. Фики Стораро! През! Идвам към те. Да ти помагам. Абе, не! Какво направи сега изгоди ти силой на мене? Това по мене го удари. Бомби! Я дай да видим кът каньон ли се е получил. Да, бе, да. Пали ги тук тенци. Каньон! Мри, бе! Азис! Айде, пали ги. Азис умря. Пълни се с TNT-то! Гле, гати, че върмето стана. Да. Так. Не, бе! Добре, айде. Това върчи във въздуха. Не.
Добре, аре, Аз си продължавам да си слагам. Слагай си, Ваня. Това почва. О, това по-угасна, бе. Не. Давай. Уху! Не, заря. Зарята го настига и той почва да... Майко ми, какво там измря, бе? Да помагам ли, Фики? Не. Тигър. Давай, ти направи на там, аз на тук. Вин, кое е първо, че абсолюдира? Абсолюдира, па. Извинете за направиш. Майко мила, Гранд Каньон. И почваме да палиме. Не, това ще ме настигне. Не, бе, тапак. Не, това ме уби. Как ще те убил, бе? Ние сме на креатив. Нищо. Кой ме уби? Смея още веднъж го запалиш. Аре сега да ги свържем с малко. Фики тура. Аре направим по една голяма, огромна къща. И ние да направим. Не го пали! Ще го запали, бе. Не съм го запалил. Да, бе, не си. Една мълния го запали. Да, бе, да, мълния му ясен ден. Това се набува да пръднем вело, бе. Да, бе, да! Как ти урското. Добре, чакай ме там и аз да дойда. Там до тебе да... Може да го свържа. Майко ми... Оа! Чакай да ги свържим. Кинти, майна! Обарна, кинти видели. Това мре тук, живот. Той живот мре. Дай сега ще я запаля тук. Благодаря. Да мреш! Красота. Унищожение. Разръжаха. Я по това там още премигва. Ай стига си мигал. Къпане. Време е за къпане. Време за къпане. И сега ще подпалиме тая. Аре, Ето Джон. пали. Я па този Джонга влезна. Майко мила, олимпийски шампион по бокс. Олимпийски шампион. Аре, лапка да палиш тинчето. Муква и да не ти щупа носа. Аре, идвай. Могни! Ти! Къ! Идвай да го палиш. Не! Умрех. И аз го паля. Не ми трябва файер нещо. Кнолба. Ето. Май. Файер е спъкт нещо гнусно. Това е респект. Фъспъкт. Фъсъпъката, нали това каза? О, свързахме ги. Как? Аз ги свързах. Кеф. Не знам да го. Една селска кръчма, гушко. Брат му трябва да затия изверги. Тук ще излезе. Как да си направя чантна лъкетик? На майка. Енчантни го на енчантинг тейбъла. Ко? Енчантни го на енчантинг тейбъла. Енчантинг тейбъл. Базика. Верно, какво е? Базика. И това ще гърми. Не! Това ще го кръстим Прототия. Както аз, нали? Фанах го. Фанах му цаката. Пауърман. Забих. Това не гърми, това не гори. Фаер Гошо. Му дръснах една глава. Не! Тапък. Той сега няма да се различи. Сватба! Ама чакай, то Фикин... Защо Фикин е... Добре, това беше всичко от нас.